Ние сме танцори на танцова формация Чар от град Попово с ръководители Маринела Талшанова и Валентина Цонева. Хореографа е Федя Райчев. Пъти, да, момичета, ще се видим на следващия етап. Днеска пуснахме ужасно много хора. Въпреки това имаш да. Имаш да, минаваш напред. Имате да от мен, момичета, ще видим. Толкова секси парче и все към теб ме влече и влече. Жено, къде те намерих такава? Хем си знаеш за лудата крава. Я ела при батко да те гледа, той разбира от говеда. Любих се опасно, но не ми е лесно. Вярвай ми, така е. So what do you want from me? Що не си свалиш фанелката моряшка? Аз ще ти покажа моята синя прашка. You can leave your head on. You can leave your head on. You can leave your head on. Момчета, забавлявахме се. Наистина стискам палци да подготвите нещо много добре. 3 пъти да минавате напред.